Здравейте на всички! Днес ще правя още едно предизвикателство с лицеви опори. Общо трябва да направим 7 лицеви опори. Всяка лицева опора слагаме по 10 кг. Първа лицева, без килограми. Последна лицева, 60 кг. Ако правите това, тагнете мен, още 2 приятела. И аз ще започвам. Първа лицева без тежест. Докосваме с гърди купче 7 см. Всички да в равни условия. Три. 4. 5. 6. 7. 7.